Предаването сутрин с нас продължава сега със следващият ни гост, Христина Клисурова от Зелени Балкани, Спасителния център. Тя е през пиар на Спасителния център. И пиар, освен всичко останало, да. Но ще ни разкаже за началото на новата година в Спасителния център на Зелени Балкани и за дейностите, които изпълняват от януари, в момента най-горещите новини. Но в началото ми се иска да започнем с един календар по проект Живот за Бълшипата Ветрушка, за който сме ви разказали много пъти и в нашата медия. Така че да започнем напред с това. Календар е много хубав. Може би защото е рисунка. Да, първо здравейте на вас, здравейте, и на зрителите. Радвам се, че така можем да започнем новата година заедно. По отношение на календара, той беше изработен от артисти, художници, т.е. всички рисунки, които са включени вътре в него, са изработени от артисти, художници, които са от една неправителствена организация, тя се нарича Дафни, дружество на анималистите и флористите, нали, хора, които се занимават с изкуство, но обичат и животните, mm-hmm, и природата. И всъщност ние направихме един пленер в Свиленград, който Свиленград знаем, че нали, и тук е ставал въпрос, когато започнахме да работим за възстановяването на Бълшипата Ветрушка, първата колония, която се образува в България от десетилетия насам, беше около Свиленград, така че това е емблематично място, нали, за този вид. И пленера беше едно много симпатично събитие, в което тези артисти имаха възможност да рисуват на най-различни теми, свързани с Бълшипа Ветрушка, местообитание, околна среда и така нататък. Получиха се страхотни творби, част от тях ни бяха и подарени включително. Всички, за съжаление, успяхме да включим всички, но така имахме една пътуваща изложба с тези творби, която освен в музея в Свиленград, естествено, беше в музея в Пловдив, природоначния музей в Пловдив, където имаше официално откриване. И сега можем да им се насладим през цялата година във формата на настолен календар, който издадохме в съвсем малко бройки на хартия, но така имаме една инициатива по техме. Началото на всеки месец ще постваме съответната, нали, рисунка с месеца като календар на сайта и в социалните мрежи, така че всеки, който иска, може да си го изтегли. Той става и за десктоп, нали, да си го сложи човек, но дори само така да му се наслади еднократно пак. Поздравления за този календар, защото така съчетавате и едно така помощ и поощрение към изкуството. Точно така, изкуството. И това винаги е така. Да, изкуството и природозащитата. Всъщност хората, които се занимават с изкуство, са изключително чувствителни и включително и на тема природозащита. Така че пък тези хора са още повече, тъй като имат и афинитет към животните, към тези, правят страхотни неща постоянно, постват, и то такива, които са самоинициатива, нали, нямат. Можем ли да кажем кой е автора на януарската рисунка? Може би ти можеш да кажеш, тъй като да, може би аз да кажа, добре. Тъй като... Не го знаеш на изуст, добре. Не, да, няколко автора са, които, нали, сме включили в творбата, в календара, и те до някъде се и повтарят. Но... Асен Игнатов. Асен Игнатов, да, автор. Той го има, да, и тук на сайта малко по-долу, в момента, където се визуализира, но да, той е един от авторите. И така, и любезно ни предоставиха творбите си за целите. Това ще на бъде в всеки месец различни. Точно така, това в рамките ще, на... А календара сладите, беше, да, издаден в рамките на проект Живот за Бълшипата, да, Ветрушка, който е програма Life. Който продължава, нали така? Да, той продължа. Как този продължава, проект, да, 25-та, да кажем година, и за него? Ами, конкретно дейностите на Спасителния център в тази насока са насочени към размножителна програма, т.е. ние имаме едно... Ято Бълшипи Ветрушки, което е на закрито при нас. Това са птици, които не могат да бъдат освободени, тъй като са от различни зоопаркове и спасителни центрове. Те се размножават и техните поколения връщаме обратно. Правих една презентация съвсем скоро и се оказа,
403 белошипи ветрушки сме размножили и освободили в спасителния център от началото на дейностите ни по възстановяването на вида. Благодарение на тази дейност. Число, да. Да, благодарение на тази дейност. Те двойките в центъра са около 20, нали, плюс-минус, тъй като всяка година се мини бройката, но благодарение на тази дейност успяхме да върнем вида в Стара Загора, например. Тоест, в рамките на Стара Загора вече има една съвсем малка колония, но стабилна 5-6 двойки около спасителния център. И това са птици, които са единствено и размножавани. Но те са освободени в... Да, те живеят в природата. Да. В момента са някъде на юг, но в началото на пролета ги очакваме да се завърнат. Вие ги проследявате съответно с... Ами някои съвсем малък брой са... Не, съвсем малък брой са маркирани с сателитни предаватели, но това са буквално единици, тъй като това е доста скъпо удоволствие. По-голямата, всички са маркирани с пърстени и така, нали, става ясно. То е много голямо дебнене, разбира се, защото на тази малка птичка, която е буквално колкото лугутка, си представете, на тази малка птичка и пръстена и да видиш, нали, доста сложно, но колегите на терен са свикнали и знаят как да го правят, така че, нали, имаме абсолютни доказателства. Още повече, че наличието на такива птици в спасителния център привлича и дивите, да. Тези, които вече няколко години са живяли в природата, макар и освободени от нас. И ние имаме камери за видеонаблюдение в повече от 240 камери има в спасителния център, поставени навсякъде. И успяваме посредством тези камери да проследим пръстените на птиците. Над 400, казах. Над 400 са излюпени и освободени, да. Да. Това е за какъв период от време? Това е от началото... На той кога започна? Ами той, в момента ние имаме работим по втори такъв проект. Първия беше за възстановяването на вида. Той започна 2011 до 2015 година. Първите стъпки, първите връщания бяха от птици, които бяха внесени от Испания. Първите 4 години ние внасяхме току-що излюпени птици от Испания и ги освобождавахме в България. Последната година от проекта, всъщност, нашите колеги от Испания ни дариха 40 птици или 20 двойки и всъщност първата година успяхме да излюпим собствени малки. В момента този проект, който тече, е от 2021 година. Или 2020, той вече разчита изцяло на собствените ни средства и сили, нали. И всъщност в рамките, по-голямата част от излюпените и числото на излюпените, нали, е в рамките на този втория проект или промеждутъка между първия и втория, но със собствени сили. Нали, сме си ги излюпили, освободили. Сега да кажем, че всъщност това е един проект, който е емблематичен такъв пример за смисъла от подобни проекти. Всъщност това е първия вид животно, което беше възстановено в България след неговото изчезване. Още с стартирането му в началото ние нямахме представа дали методологията ще работи. Тогава нашите колеги от Испания, на испанска организация DEMA, така заедно изработихме методологията, но до тогава такова нещо не беше правено. Сега вече имаме и други видове, които, нали, ние от Зелени Балкани успяхме да завърнем. Включително има и такива видове, примерно има бозайници, като бизона, който наши колеги от по-диви родопи успяха, нали, да задържат като размножаващи се в родопите и така нататък, но първия вид, който въобще проправихме пътеката на това не да унищожаваме, а напротив да работим обратно за завръщането на изчезнали видове, беше с белошипата ветрушка. Това стана още през първата година от началото на първия проект, защото те бяха... Предходната година бяха освободени малките, те мигрираха на юг, тъй като това е мигриращ вид, което прави още по-трудно
неговото задържане, оцеляване в природата, тъй като пътя на миграцията е осеян с много препятствия. Той мигрира Нигер, в Нигер много често живеят по време на зимата, по време на миграцията си. Така, за наше най-голямо щастие на следващото лято, не всички, но определен брой птици се завърнаха, започнаха да правят брачно поведение, някои от тях се и размножиха, което вече, разбира се, тук ние не можехме да говорим за една стабилна популация, но можехме да говорим за това, че методологията работи, продължихме да работим по същия начин. И сега в момента имаме три колонии установени със сигурност. Едната е в село Левка до Свиленград, другата е на край Бургас и третата е край Стара Загора. Като в момента работим за възстановяването на вида на още едно място. Това е под Балкана, около в района на Карлово. Очевидно навлизате и в точно така, това централната са част на страната, да. Географските места, които вида е обитавал преди да изчезне. Може би пак да напомним защо е толкова важен този вид. Ами всеки един вид е важен. Да, всеки един вид е важен, защото аз много харесвам едно нещо, което един колега на времето каза, вероятно не го измислил той, но много ми допада. Не можем да ставаме причина за изчезването на видове, защото в крайна сметка, ако продължаваме така, ще станем причина за изчезването на собствения си вид. Да. Тъй като това е... Ние доста така усилия полагаме да, за това. Да, точно така. Това е един много крехък баланс в околната среда, в която ние живеем, наричайки я природа или пък каквото и да е друго. Е един много крехък баланс, който е граден с милиарди години. И в крайна сметка, ако това е като една кула, ако вземеш да имахаш разни частички, в крайна тя ще се разпадне. Сега ние си мислим, че сме на върха на някаква пирамида, обаче това съвсем не е така. Ние сме част от едно цяло и тук много често с приятели, като седнем, така на маса се шегуваме, защото ти какво работиш, някакви там природозащитни неща. И аз къде на шега, къде наистина, по-скоро за мен наистина казвам, че нашата работа в дългосрочен план е свързана с оцеляването на човека. Точно така е, да. Тоест, ако ние нямаме една благоприятна среда от въздух, почва, вода, гора, поля и така нататък, което е част от цялата там брънка, от цялото това, общо, в което сме и ние част, крайна сметка, тя самата среда ще стане неблагоприятна, за да живеем ние. И колкото повече хора си дават сметка за това, да, точно толкова така, по-добре. Да. Всъщност белошипата ветрушка е част от цялата тази верига. Това е вид, който се храни изцяло с насекоми и всъщност е много добър помощник в борбата с неприятелите в селското стопанство, тъй като изяжда огромно количество скакалци, щурци, сколопендри, дребни мишевидни гризачи, да. Но много емблематично за нея е, че тя се храни с насекоми. Всъщност интензивното земеделие и използването на химикали в селското стопанство е довело до изчезването на насекомите и до вида, наред и с други антропогенни фактори, разбира се, но това го сочим като най-емблематичен. Всъщност, използвайки пък много химикали и така нататък, ние тровим средата, в която живеем, почвата, растенията, да, водата. Да, ние вървим към собственото си унищожаване, както да, ти каза. Да, и това, което така съвсем... Това, разбира се, е толкова на ниско ниво обяснение, че но това, което казваме на децата... На високото ниво също ще... Да, но смисъл е такъв. Други думи. Да. Но казваме на децата, че в крайна сметка там, където има белошип и ветрушки, хората използват по-малко отрови и са по-здрави, Точно така е, да. Така че ето смисъла за човека от съществуването на белошипата ветрушка. Ами успех ви пожелаваме още повече, че този проект не просто връща вид така, в природата, но той обединява около себе си много хората, среща с различни каузи, ние имаме... обединява то като цяло. То няма как да работиш за нещо, ако местните, ако хората не виждат смисъла в това, което правиш, тъй като колкото и примерно да имаш финансовия ресурс, ако нямаш подкрепата
а на хората, в крайна сметка, трудът ти е безсмислен. Тъй като рано или късно, нали, ние не можем цял живот да работим за това. Идеята е да се започне да се работи и в последствие, благодарение на подкрепата, която имаме от институции, медии, местни и така нататък. Изградихте такава подкрепа през годините, да, да, успяхте. Но нали, идеята е, че в последствие, нали, няма вече нужда толкова много да се работи върху вида, колкото, нали, да се остави той да се съществува, да, и да се полагат такива мерки, които са агроекологични, за да не става повторното му изчезване. Тоест, ние имаме и с местните дейности, с местните селскостопански производители, с животновъдите там в района и на, най-вече на Свиленград и на Левка, където е първата и най-голямата колония. Да. На вида в момента ни оценяваме на около 25-30 двойки. Сега ще видим тази година колко ще се върнат. Както казах, пътя на миграцията е много труден и усеян с препятствия. И смятате, че до 25-та година всъщност ще постигнете тази устойчивост? Ами по принцип идеята е да се на много места да има колонии от птици, така че ако нещо се продължава случи... Те си продължават да се размножават. Да. Ако нещо се случи с някоя колония, да може да бъде попълнена с индивиди от друга. Т.е. да има такива подходящи места, то има подходящи места, но са подготвени. Нали, колкото повече, толкова повече. Да. Добре, да кажем и няколко думи за останалите ви. Така, вие сте много широко отворено ветрилотвор в това, което правите. Да. Но има още видове, които така се опитвате да върнете трайно в природата. Може би с ветрушката най-успешен е този проект, нали така? Ами, или можем ли да сравняваме въобще? Той е най-емблематичен, защото, нали, както казах, за пръв път се случи. Но благодарение пък на тези незнания и умения, ние придобихме опит и самочувствие и продължихме нататък и с други видове. Ловния сокол, например, е също вид, който успяхме да завърнем. Дейностите се развиват изцяло само от Зелени Балкани и изцяло в района на Стара Загора. Имаме тази година имаме 11 размножаващи се двойки. Видът започна да се размножава при нас през 2011 година. Първите освобождавания бяха няколко години по-късно. Птици, които са излюпени при нас. И вече 2018 година регистрирахме първата двойка от пак от десетилетия. Всички видове, които са изчезнали, а те са птиците, а те са няколко, са изчезвали в средата на миналия век, 90-те години. Първата двойка беше регистрирана 2018 година. В момента имаме две сигурни двойки и поне три местообитания, тъй като работим по проекта Живот за сокола, който е друг проект, финансиран от Европейската комисия. И там имаме възможност да правим много по-задълбочен мониторинг на подходящите за вида местообитания. Се оказва, че тук там вече започват да се виждат единични птици или пък цели семейства, нали, с излюпено малко през лятото. Така че не можем да говорим за една много стабилна популация, но това са първите стъпки, които правим и които също така, нали, пожънахме успех. То е благодарение, нали, на усилията, които и колегите от размножителната част на центъра връщат и колегите, които са на терен, защото след като се размножат малките, те изкарват поне 2 месеца на терен тук в района на Стара Загора. Първо в ини адаптационни волерия, след това и в природата, където има изкуствено подхранване до момента, до който, нали, не тръгнат да правят миграция. Така че това е една много експертна дейност всъщност, една методология, която, нали, се изисква съответния ресурс за да бъде извършвана. В момента имаме първите вече копулации в центъра, така че очакваме и съвсем скоро първите яйца да бъдат снесени. Първи тази година, както и всички минали години, в размножаването се включиха брадатите лишояди. Вече имаме 2 яйца, които очакваме в началото до средата на февруари да имаме и първото малко.
Брадатите лишвади са друг вид, който изчезна от природата проект, на България, който, но така, доста амбициозен. Ние за сега сме партньори, т.е. всички малки, които се излюпят в рамките на спасителния център, ние ги освобождаваме в Европа. Част от една мащабна програма за завършването на вида в Европа, в която двойки птици са разпространени в такива зоопаркове и спасителни центрове, които имат капацитет да ги отглеждат и размножават. И вече 10 малки ние имаме заслуга, нали, да летят свободно в небето на България, на Европа, включително и миналата година наши френски колеги ни дадаха информация, че едната от птиците вече се е намерила партньор и даже правят първите неуспешни опити да създадат семейство. Това са птици, които чак на 8-та година започват да се размножават. Т.е. Птиците са доста големи и имат периода на съзряването им е много по... Докато една белшипа ветрушка още на следващата година се размножава, при лишадите малко по-сложен, малко по-дълъг е процес. И малко по-бавен, да. И малко по-бавен, на сметка на това по-дълго живеят. Белоглавите лишояди също снесоха в спасителния център. Това е един вид, като че ли който... по-трудно се опазват от човешката намеса лишоядите? Ами, не точно. То човешката там намесили се някъде. Човек нищо не може да опазиш, нали, за съжаление. Намесили се в този браконьерския смисъл на думата. Нали. Тоест, има ли целенасочено желание за унищожаване, никой не може да се действа там. Ние затова работим много с деца, работим много с, нали, местни структури, по информационни кампании, включваме ги в дейности, да, които са свързани с наши дейности, за да видят, че това, което правим... Така се прави, да. Да, не е безсмислено, има някаква идея. Защото възпитанието идея, всъщност да, поставя основите и на отношенията. Ако нещо, нали, след нас трябва да останат хора, които да продължат. Абсолютно, да работят. Точно така, да. И тези, които съзрят в момента и, или пък с големи, но имат очи и уши да чуят и да видят, нали, ние сме, обясняваме, готови сме, нали, на диалог, на там каквото монолог и така нататък. Да, белоглавите лишоеди също снесоха. Това е пък един вид, който успяхме да завърнем в Стара планина. Изчезнала единствената малка колония, беше останала в Източни Родопи преди години. Сега вече и в Сливен да отидеш, и в Врачански Балкан да отидеш, и в Централен Балкан да отидеш, и в Кресна, нали, което вече не е в Стара планина, но, нали, там също успяхме да върнем благодарение, нали, там с усилията и на колеги и така нататък. Така че това е също един вид, който можем да си припишем, че ако ние да сме го върнали, то поне със сигурност сме го направили, сигурност, да е по-устойчив като популация. Това ли ще движите през 23-та година? Какъв ще ви е фокуса за годината? Искаме си малко повече. На мен ми се иска и на колегите в спасителния център много ми се иска да насочим малко повече усилията си към образователните инициативи, към работата с деца, ученици, към работа с местните общности. В тази връзка като че ли доста ни куцат нещата. Когато спасителният център е създаден, той е създаден от хора, които са с влечение към птиците, така наречените орнитолози и биолози. И работата ни, усилията ни винаги са били насочвани към консервационните дейности, към дейностите на терен, дейностите с видовете, с самите видове. И там мога да кажа, че на ниво България и Балкански полуостров сме най-добрите. Да. Включително и сега след няколко дни екип от спасителния център отива в Гърция. В Атина има една среща. Гърците искат... То много интересно се получи, защото преди 15-20 години, 20 май бяха, май са 20 години, те имаха спасителен център, който на ниво Балкански полуостров беше най-добрия. Ние отидохме и се обучихме от тях и създадохме нашия център. Обаче там пък техните неща се развиха по неблагоприятен начин. В момента имат много малки, 2-3 малки центра, разположени в различни места, но нямат един голям, който да обединява усилия. От който се учихте, да, на времето. Да. И сега в момента те, нали, искат да създадат такъв голям център и ни канят нас като експерти да им разкажем за работата по размножаване.
те тогава правиха само всъщност спасителната дейност, ветеринарно-медицинската, нали. Не размножаваха, не реинтродуцираха, нали, не връщаха обратно в природата, нямаха тези дейности. И сега ни канят да отидем да им разкажем и да им обменим опит с това как се правят и освен лечението и последващите, включително и различни методи за освободяване, които са по-щадящи и по-сигурни за животните, които са били в рехабилитация и така нататък. Така че това е едно ноу-хау, което ние разпространяваме и при нас идва да се учат от Македония, от Турция многократно, от Румъния, да. От Сърбия. Много важна част от дейността ви точно така, да, се явява, да. Това. И сега това, което ние знаем, искаме да го разкажем и на хората тук, т.е. да. На всеки, който, нали, там ни се иска малко повече, да. Нали, да наблегнем тази година. Иначе продължаваме с дейности по билшипата ветруска, с дейностите по ловния сокол, проекта ни за черния лешояд, който също успяхме да върнем в природата на България, само че там чрез внасяне от Испания на птици приключи тази година. Предстои да сме подали проект за брадатия лешояд вече, за да надградим, тъй като започнахме от Белоглавия, минахме през Черния и сега искаме да завършим, нали, цялата тази верига от птици, които са били изчезнали или намалели в природата с брадатия лешояд. Но това е една много мащабна инициатива, която изисква наистина сериозен ресурс, който ние не можем да отделим и затова кандидатствахме пред Европейската комисия отново програма LIFE. Ще видим дали ще ни одобрят. Да. Миналата година не го одобриха. Така или иначе отново го подадохме, като поправяйки грешките, които ни посочиха. Образователните дейности, разбира се, продължаваме да работим в ветеринарно-медицинската част. Там имахме... Това са ежедневните ви, всъщност, дейности. Да, това е дейност, която се покрива от фонд ПУДОС на Министерството на околната среда и водите, където ежегодно кандидатстваме. Тоест, това пак е проект, нали, не е бюджетна издръжка. Ежегодно подаваме кандидатура и на заседание бива одобряван. Така че тези дейности по възстановяване, лечение и освобождаване обратно в природата, продължаваме да ги действаме. Доста са нещата, които изборихме, да. Да, имаме два проекта, които приключим. Имате работа за целия китайски народ, да. Да, имаме да правим отчети, тъй като работата по европейски проекти е изключително административно натоварена. Да. И ние сега и си изисква съответния капацитет, сериозен. Проекта, които тепърва започваме да отчитаме административно. И там... Добре. Да. Хората ни на терен няма да са толкова натварени, но сметка на това администрацията. Да. Добре. Осиновителната ни програма продължава дейностите по набиране на дарения, тъй като това все пак е едно немалко перо от нашата работа. Разчитаме и на това. Имате ли всички или места са ви заети вече? Търсим двама човека. Ага. Единия, който да се занимава с образователните дейности, другия, който да е в административната част. Ако някой прояви интерес, да, може да се обади. Да, разбира се, на телефоните на центъра, те са обявени на сайта ни. Ще се радваме да имаме нови попълнения. Наистина много ни липсва човек, който да се занимава с групите, с посетителите и така нататък. Да. Защото сега съвместявате? Съвместяваме, като знаем, че има групи, някои или от администрацията, или от размножителите, или от ветеринарните лекари, или правим си график така, че да може да поеме групи. Колко души сте още върнали? В момента сме по-малко от 10 човека. 10 бяхме, когато приключихме миналата година. Що за толкова мащабни неща, толкова смислени неща, наистина... Това за спасителния център само говоря. Център, да. Иначе разчитаме на много доброволци, да. И благодарение на наличието на Тракийския университет и много тесните връзки, които имаме с тях, ветеринарно-медицинския факултет, аграрния факултет, имахме и практиканти от стопанския факултет, включително по проекта студентски практики на Министерството на образованието и науката.
Също и Националната гимназия по ветеринарна медицина, на чиято там в непосредствена близост се намираме. Децата също идват да помагат. Сега започнахме и с тях една същата в Министерството на образованието, само че ученически практики. Така че благодарение на доброволците успяваме да отметнем доста голяма част от не специфичната, но и специфичната работа. Водим ги по различни фестивали, информационни кампании, които правим. Там също много помагат. Включваме ги в специфичните дейности, включително и в лечението, но вече тези, които са по-напреднали. Поддръжката на базата, която е 7 декара, има нужда от ежедневна поддръжка, тъй като все пак това е огромна площ. Сгради, помещения. И ако не са доброволците, наистина много-много по-тежко и трудно ще е, но благодарение на тия две институции, които са разположени в Стара Загора, успяваме да си намираме доброволци. Всички други са добре дошли. Не сте върнали никого. Да, добре, така да завършим и да ви пожелаем искрен успех. Благодаря. И да кажем, че следим по принцип работата ви и се радваме на това, което правите. И аз благодаря за всичко, за това, че нали, ни давате трибуна. И винаги за такива смислени неща. Да. Да. За бъдеще ще се виждаме отново. Надявам се само за хубави. Хубава седмица и сега предстоящо пътуване за Атина. Успех там. Благодаря. Така приключваме с днешното издание. Успешна седмица ви желаем.